Здравейте, хора! Аз съм Атила. При мен са Арда и Мерт. Днес пак ще играем на Ranked Revolt. И моля, абонирайте се и лайкнете видеото. Аре, почваме. Брат, що никой не говори? Ало, Арда, Мерт, тук ли сте? Да. Добре, живи сте. Да, Бубу. Някой да каже пънч. Някой да каже пънч. Кой? Арда каже пънч. Пънч. Какво? Пънч. Пънч. Да, на английски удрай да ме. Дай, качвам. Кажи го, аре! Пънч. I will punch your face. Но. Няма там. Ей! Гледайте право надолу, гледайте право надолу. Аз съм... Аз съм дет. Дет? Брат. What the fuck? Само кажа вика от ход. Опа, какво? Брат, кой ме танцуваш? Добре, че няма. Компа, иначе ти беше... Как си, брат? Брат, сега той е реално в Китай. Защото си китаец. Синчес видя, моето момче. Добре, видях. Разбрахме, че видя Синчес. О май гад. Брат, Ами излезе, вижте. що говориш като някаква жена, бе? Гечо. Абе, ти искаш да ме излагаш от видеото ли, бе? I don't know. Това ли искай? Тогава къш пътеките, айде. Тогава няма да говориш като някакъв гей. Малко спокойно. Ама, брат, сега ще говорим. Брат, хора как просто. Вие се бъдете гейове.
Какъв гел? Братчика се говоря като някаква жена. Казах, бъдете спокойни, много нормално и че викаш, че съм гейла, брат. Да, защото го казах като някаква жена. Напротив. Това е това. Да си дай това. Това си ако се пани, тук в излизи. Айде. Ага. Малко бил тебе. Дето. О, не скарвам. Ехехехе. Брат, той е скормен. Много бърз. Ама не е по-бърз от мен. 30. 99. Един 10. Браво. Скормен ме гони. Ужасно и като му, брат. Крак. Вот как мы успели с мамой побачим. Брат, аз как побия капли. Аре, умирай, бе. Аре, легендари? 99. Браво. Къде бягаш, бе? Избягаш. А, не избягаш. Избягаш, бе. Откъде не избягаш, бе? Браво, е. Брото рандома има. Има. Що? Браво ли? Да, оцеля въздуха. Той ти се в въздуха. Али, Там са, там са. как тя? Избяга. При мен. 11? 28. Къде отида, брат? При мен? Ох, ти мотому! Бах ти чидера! Бах ти чидера! Брото как му цели? Брото, брат, иди има брат. Ама брото, къде значи съм там, брат? Брат, има един дъчене. Брото! Брат, имам таш. Дет? Ага. На много малко съм, на почти съм. Ох, Ама, сто пък всеки трябва да идва тук. Ай, дай напред. кой? Се идваме. Браво. Шивайте се. Горе са. Навсякъде са. Мир не се отдалечава от нас. Да, по-добре да Сядайте. сме заедно. Не, просто ти казваме. Тук при нашия
Мерк, не стане. Мерк, не дей. Мерк, тя. Придачам при мен. Ти ме сотих. Не, Митик, де? Облъках се. Брат, къде си? Ние сме гоним някакъв. Брат! Андо! Ама лами. На много малко си. Тук съм. Сигурно се бързо. Служа. Да, Митик. Мерк, взимай го, ти чакай. При мен. Ще ти си на малко. Да, при мен. При мен. Тук съм. Сторма идва. Чакайте. Фърлям бомбички. Ама чакай не още. Да ги убием. Хора, при мен. Къде си? Крак. Тук е. При мен напротив. Къде си? Брат, не мога, на много малко съм. Не съм много, ама на малко съм това. Долу. Там. Брат, къде е този? Тука. Да. Брато, или това е много бързо. Къде е този? Избяга. Мерк, аз имам това също, само че Митик. Аз ще не. При мен, да, при нас пак има хора. Аз бягам, брат. Няма да мога. И аз бягам. Да, ама брат. What the fuck? Чакай, не знам аз. Бачкен, пачен. Как ти го да? Не, да, ще ви пускам инфото. Къде кемпи? Ей там, Митик, там. Браво. Да го ръчна ли? Внимавай, че се им почва. Котка да. Той ще What the fuck? Обаче толкова имот има мале. Дайте да видим. Can you bend him? Дай го. Мерк, дай го ли? Аз след тази игра май ще трябва да спирам. Айде, по-тако. Що? Сега да замръзнем.
ще трябва да разчистя. Служа на камерата си. Трябва да бързам. Владо. Ама то... Не... Владо. А не гинчано. Как си забравим това? Как беше? Хора, искам да се направя. Да гледам от камерата. Да ми видите от камерата, бе. Хора, изчакайте една минута да служа на камерата си. Чакай, къде ме камерата? Короче, някой ми идва. Нет, какво стана? Защо? Що съниш? Наси? Какво? Нищо. Звъня ли? Не. Че майка ми. Ало, мамо! Брат. Къде сме това? Лама! Супер си! Ей, гаси! Я вообще все нормально. Как не оцели? Ало, брат!
чизва. Ама брат, стига! Ама брат, как чизва? Жота Фиса! Хора, аз спирам, защото ще чета книги. И аз. Хора, това Майче. до тук беше. В Моля, коментари. абонете на Атила. Айде, Довиждане, чао. хора. Чао.